Каква е най-добрият хляб за диабетициел? Какви са симптомите на диабета? Здравейте, любители на хляба! Добре дошли отново в нашия канал. Днес ще се впуснем в тема, която докосва сърцето на всеки любител на въглехидратите, но с обрат. Ако страдате от диабет или следите за приема на въглехидрати, идеята да си позволите хляб може да ви се стори невъзможна мечта, но не се страхувайте. Ние сме тук, за да ви покажем, че все пак можете да се наслаждавате на хляба, като избирате подходящи за диабетици варианти и правите разумни замени. Преди да се потопим в вкусния свят на алтернативите на хляба, нека се отдръпнем за момент и да поговорим защо управлението на диабета е толкова важно. Диабетът е състояние, което се определя от трайно високи нива на кръвната захар, често дължащи се на фактори като генетика или навици на живот. Когато не се контролира, диабетът може да доведе до тежки осложнения, включително сърдечни заболявания, инсулт, увреждане на нервите, бъбречна недостатъчност и дори загуба на зрението. Ранното откриване е от ключово значение. Познаването на симптомите, като прекомерна жажда, често уриниране, необяснима умора и замъглено зрение, може да ви даде възможност да потърсите своевременно медицинска помощ и да направите необходимите промени, за да осигурите здравето си. Бих искала да споделя една кратка история от Сара, пациент с диабет, която се е сблъскала с ежедневното предизвикателство да контролира кръвната си захар. Сара ни разказва: животът с диабет е постоянна битка, но с разумни промени в начина на живот и подкрепата на отдадени здравни специалисти се научих как да управлявам състоянието си. Дори открих начини да продължа да се наслаждавам на любимите си храни, включително на хляба. Нейното пътешествие ни напомня, че макар животът с диабет да има своите препятствия, той предлага и възможности за себепознание и овластяване. А сега нека се върнем към хляба. Основна храна, която се цени от милиони хора по света. Традиционният хляб с високото си съдържание на въглехидрати може да доведе до хаос в нивата на кръвната захар. Но има и положителна страна. Съществуват варианти на хляб, подходящи за диабетици, които, когато се консумират в умерени количества, ви позволяват да си угаждате без чувство за вина. И за да го направим по-забавно и запомнящо се, ще изброим 4 най-добри съвета за избора и удоволствието от хляба, ако управлявате диабет. Пригответе се за низходящо отброяване, в което ползите се засилват с приближаването към крайния хляб. Астен махняко сто расте можна. Съвет номер 4. Приемете пълнозърнестия хляб. Началото на нашето отброяване под номер 4 е скромният пълнозърнест хляб. За разлика от рафинирания бял хляб, пълнозърнестият хляб се прави от цялото зърно. Зърна, зародиш и ендосперм, като се запазват всички естествени хранителни вещества, фибри, витамини и минерали. Това хранително богатство спомага за забавяне на храносмилането, което води до по-стабилно и контролирано освобождаване на глюкоза в кръвта. При по-ниски гликемични колебания, пълнозърнестият хляб поддържа дълготрайна енергия и помага да се ограничат внезапните скокове на захарта, които могат да бъдат предизвикателство за диабетиците. Когато посягате към пълнозърнест хляб, погледнете внимателно списъка с съставките. Уверете се, че пълнозърнест или пълнозърнест е посочен като първа съставка. Не забравяйте, че колкото по-естествен и по-малко преработен е хлябът, толкова по-стабилен е неговият хранителен профил. Този хляб е универсален. Можете да го ползвате като препечен хляб на закуска, като основа за обилен сандвич на обяд или като гарнитура към любимата си супа. Макар че пълнозърнестият хляб е фантастичен основен избор, неговите ползи, макар и многобройни, създават предпоставки за още по-мощни алтернативи, които идват на следващо място в нашата класация. Съвет номер 3. Насладете се на богатството на хляба пумперникел. Под номер 3 е хлябът пумперникел. Тъмен, платен и обилен вариант, който осигурява нещо повече от разкошна хапка. За разлика от по-леките си аналози, хлябът пумперникел традиционно се прави от цяло ръжено брашно. Ръжта запазва триците и зародиша, което обогатява хляба с фибри. Тези влакнини са от решаващо значение. Те спомагат за забавяне на усвояването на глюкозата, като допринасят за по-стабилни нива на кръвната захар с течение на времето. Магията на пумперникела не се изчерпва с фибрите. Дълбокият му платен вкус и плътната му текстура осигуряват усещане за трайна ситост. Ще се чувствате сити за по-дълго време, което намалява изкушението да похапвате безразсъдно между храненията. Освен това, пумперникелът често се произвежда с квас или мая,
което означава, че преминава през продължителен процес на ферментация. Това не само подобрява вкуса му, но може да повиши бионаличността на жизнено важни хранителни вещества и да насърчи по-здравословна чревна флора. За диабетиците, които искат да контролират приема на въглехидрати, без да правят компромис с вкуса или удовлетворението, хлябът с пумперникел е отличен избор. Съвет номер 2. Открийте силата на хляба с закваска. А сега нека преминем към един истински хляб, който променя правилата на играта. Хлябът с квас, който заема второ място в нашата класация. Закваската набира популярност по целия свят, особено сред хората, които се грижат за здравето си. Това, което отличава закваската, е нейният уникален процес на ферментация. Използвайки естествена комбинация от диви дрожди и приятелски бактерии, закваската преминава през период на ферментация, който е много по-дълъг от този на обикновения хляб. Този бавен процес разгражда сложните въглехидрати в по-прости съединения, които се усвояват по-меко, което води до по-нисък гликемичен индекс. По-ниският гликемичен индекс означава, че хлябът с квас води до по-плавно покачване на кръвната захар, което е отлична новина за хората, които следят за нивото й. Освен това, процесът на ферментация увеличава наличието на полезни хранителни вещества. Хлябът с квас често съдържа покълнали зърна, които допълнително повишават съдържанието на витамини, минерали и фибри в него. Хлябът с квас не само има възхитителен пикантен и здрав вкус, но и подпомага здравето на храносмилателната система, като насърчава растежа на полезните чревни бактерии. За диабетиците, които търсят вариант на хляб, който не само радва вкуса, но и осигурява превъзходни хранителни ползи, закваската е най-добрият избор. Съвет номер 1. Най-добрият начин за приготвяне на хляб. Хлябът се съчетава с здравословни мазнини. А сега перлата в короната на нашето отброяване. Най-въздействащия съвет за всички любители на хляба, които се справят с диабета. Съвет номер 1 е свързан с преобразяването на преживяването ви с хляба, чрез съчетаването му с здравословни мазнини. Това не е просто незначителна промяна, а революционен подход, който може драстично да намали скоковете на кръвната захар и същевременно да повиши цялостната хранителна стойност на ястието. Защо да съчетавате хляба с здравословни мазнини? Когато добавите източници на здравословни мазнини като зехтин или авокадо, вие значително забавяте храносмилането и усвояването на въглехидратите. Казано на прост език, мазнините създават буфер, което означава, че захарта от хляба навлиза в кръвта ви по-постепенно. Това не само помага да стабилизирате нивата на кръвната си захар, но и поддържа дългосрочна ситост и енергиен баланс. Нека поговорим за конкретните неща. Зехтинът е хранителна сила, богата на мононенаситени мазнини, за които е известно, че подобряват инсулиновата чувствителност и намаляват риска от сърдечно-съдови заболявания, основен проблем за диабетиците. Къпнете малко екстра върджин зехтин върху препечената закваска или потопете в него пълнозърнестите филийки. Резултатът е вкусно удовлетворяваща хапка, която е колкото питателна, толкова и ароматна. Не сте почитатели на зехтина? Помислете за авокадо. Авокадото е кремообразен плод с много хранителни вещества, пълен с мононенаситени мазнини, фибри и витамини. Разпределете парче пюре от авокадо върху препечен хляб с пумперникел и не само ще се насладите на вкусно лакомство, но и ще се възползвате от способността му да забавя храносмилането на въглехидратите. Комбинацията от здравословни мазнини и фибри, която авокадото осигурява, помага да се поддържат по-стабилни нива на кръвната захар, като същевременно доставя основни хранителни вещества като калий, който поддържа здравето на сърцето и правилната мускулна функция. Този съвет е наистина най-добрият хак за хляб. Дори ако вече избирате най-добрите варианти на хляб, подходящи за диабетици, последната тайна за истинско управление на кръвната захар не е само в самия хляб, а в начина, по който го консумирате. Съчетаването му с здравословни мазнини превръща обикновеното хранене в метаболитен триумф. Това е стъпката, която свързва всички ползи, като гарантира, че всяка хапка допринася положително за цялостното ви здраве. Това е моментът, в който се превръщате от просто управление на диабета в активно подпомагане на вашето благосъстояние. Дизаще соно бистолексен ножа. В края на статията нека да обобщим нашето пътешествие из подходящите за диабетици варианти на хляб. Започнахме с основния пълнозърнест хляб, който е солидна основа, пълна с фибри и хранителни вещества.
Под номер 3 се насладихме на богатата, обилна доброта на хляба пумперникел. Вариант, който не само стабилизира кръвната захар, но и ви кара да се чувствате сити и удовлетворени. Под номер 2 открихме преобразяващата сила на хляба с квас, с неговия уникален процес на ферментация и по-нисък гликемичен индекс, което го прави наистина изключителен в сферата на здравословните хлябове. И накрая, под номер 1, разкрихме най-добрия хак за хляба – съчетаването на хляба с здравословни мазнини като зехтин или авокадо. Стъпка, която може значително да намали скоковете на кръвната захар и да осигури дълготрайни хранителни ползи. Всеки един от тези съвети не е само за да направите по-здравословен избор. Той е за да промените цялостното си отношение към хляба. Те ви дават възможност да се насладите на едно от най-големите удоволствия в живота, като в същото време държите целите си, свързани с здравето, твърдо под око. Помнете, че управлението на диабета или оптимизирането на приема на въглехидрати не е свързано с строги лишения, а с разумни избори, които ви позволяват да живеете пълноценно и с удоволствие. Преди да приключите с списъка за пазаруване или да влезете в кухнята, отделете малко време, за да помислите за силата на информирания избор. Всяко парче, което консумирате, всеки капка зехтин или авокадо е изявление. Изявление, че контролирате здравето и бъдещето си. Свободата да се наслаждавате на хляба, когато е правилно съчетан с богати на хранителни вещества и здравословни добавки, е напомняне, че дори основните продукти, които някога са били смятани за забранени, могат да бъдат част от интелигентна и балансирана диета. Моля, изразете своята подкрепа. Натиснете бутона "Се харесвам", абонирайте се за канала ни и оставете коментар, в който ни съобщавате кой съвет е резонирал най-много с вас. Вашата обратна връзка ни мотивира да създаваме повече съдържание, което ви дава възможност да поемете отговорност за здравето си. Наистина оценяваме подкрепата ви и тя ни вдъхновява да продължим да създаваме видеоклипове, пълни с информация, което да ви помогне да живеете най-здравословно. Благодарим ви и довиждане!